Сега, кажи, че местим инструментите. Дърпа, бута. Хоп, хоп. Дигаме. Значи дигаме, всичко това трябва да влезе вътре в господин Баничарков, вътре трябва да влезе и направо ще пуснем едно хубаво клипче как всичко влиза. Въпрос на това е мъртви, няма как да го хвана. О, скъсна гащите! Това е въпрос на мъртва тяга на... Ой, скъсна гащите! Няма нищо, тези места са работни за смяна. Metro Boomin want some more, nigga. Кой е така? Престъженство. Сега ще ми стане ладно на газа. Само ластика на газа ми остана. Това само ластика на газа ми остана. Нещо май ще получавам разкритие на газа. Оп. Ето тук също е. Ето като... Ето точно скърца. Ванко. Майсторската работа ги е. Тръгна. Боже му. Добре си. Какво ще кажеш за новото студио? Направо. Ми идва да си изкара кола. Да ти е честито освен. И какво правиш в момента ти? Какво да правим баничарките? Не, някой да не си помисли, че за първ път бараме така кола, че става. Няма да би трябвало. Дай. Работят момчетата градивно. Градивно. Видя ли го градивно? Без майтапа много яка кола. Да. Много добре. Значи, преди ма хейтваха, че ги разглобявам, нямало смисъл, всяка видят, че не е разглобена, сигурно се питат, що не е разглобена. Нали знаеш, на българина съвсем е проблем какво правиш не и какво не правиш е проблем. Точно. Не знам, как се помня,
и моите покаря с снимаме и сега бъркат пръст задника. Питай ми, ако аз къв бях човек. До дет беше, нямам профил на Фейсбук. Вярно. Вчера, да, много приятел съм, нали, много клипчета. И му правя някакви клипчета. Викам, снимам ми само ръцете. Не знам, че ме снима и имам чуш, че не мога да пера. Е, сега примерата с него, обаче ти не знаеш. Много хубаво си переш между другото. Ама тук, защото да видях това. Ева тия криви линии. Ще взема един транспортир, други. Виж на Саш колко са модерни. Сега това тук е процеса. Представи какво е това? Това е процеса на... Това е, чакай да намеря правилните думи за това. Тази месина. Едно BMW го задмина, нали? Да, иначе много хубава кола, много яко се работи. Останало багажник. Да долу правиш. Господин Робокоп, как сме? Какъв си модерен става челник? Модерен съм. За модерна кола, модерен човек. Кажи как помага този челник на работата си, на работния процес? Вълшава е, защото се вижда всичко. Колата е почти завършена, нали така? Разкажи на хората. Абсолютно. Сега висок клас кола, нали, трябва да се внимава малко повече, ама се работи супер яко. Погледни отзад за коста. Вече имаме Майбах, истински Майбах. Нали? Да.